Започва Глобусът с водеща Антония Точева. Здравейте, приятели! Аз съм Антония, вие сте с предаването за пътешествие и туризъм на BTV Глобусът. Ако трябва да направя класация на най-красивите български градове, със сигурност днешната ни дестинация ще бъде наредена на челна позиция. Много зеленина, прекрасни забележителности, богата история, изглед към Дунава. Всичко това може да бъде обяснено само с една единствена дума. И тя е Русе. Ако трябва Русе да се опише с една единствена дума, то тя определено ще бъде неповторим. Неповторим с атмосферата, която витае във въздуха, с хората, които живеят тук, с забележителностите, които можеш да посетиш, с реката, която го отделя от Румъния, та дори и ако щеш с заведенията, които можеш да обиколиш. Ако за повечето градове е ясно и категорично кое е гордостта на града и кое точно трябва да се покаже на гостите, то в Русе това не може да се случи. Русе не може да се похвали само с една единствена емблематична забележителност. Тук всичко впечатлява. И архитектурата, и атмосферата. Защото Русе не е просто един от многото крайдунавски градове, накацали по бреговете на реката. Русе е европейският град на България. Част от общият европейски дух и традиции, предавани по реката. Всеки, който е бил тук, има желание да се върне отново. Местните казват, че дори една разходка по улиците е достатъчна, за да остане човек завинаги запленен от красотата му. Нашият екип беше сред онези впечатлени посетители и в следващите няколко минути ще ви направим съпричастни с всичко това, което изживяхме тук. Може би е туристически център, не в тези мащаби, в които сме свикнали да разбираме това понятие. Всъщност, моето лично мнение, дълбоко се надявам, че Русе няма да е туристически център в стандартното понятие на това. Много се надявам, че всъщност Русе няма да бъде залят от тълпи туристи, които водени от екскурзоводи с знаменца се разхождат и се разминават по площада. За мен Русе е туристическа дестинация, която би трябвало да бъде интересна за любопитните хора, любопитните българи, онези, които биха се радвали да забележат нещата, които ги няма на друго място. Архитектурата на града, културния живот на града и също околностите му, защото ако има нещо, което Русе би привлякло туристи или любопитни хора, това е възможността в една много малка околност, един много малък радиус да видят много различни неща. Един чудесен град, оставен от нашите предци, от една страна, и само на 30 на километра една природа и едни исторически забележителности, които изненадват. Просто защото никой не предполага, че в близостта до такъв индустриален център или мегаполис
в смисъла на урбанистиката, би се намерило такова кътче от природата, каквото е Русенското Поломие. Заедно с историческите забележителности на Червен, Ивановските скални църкви и още много разнообразна природа и фауна и флора. Днес градът е лесно достъпен както за българите, така и за чужденците. И по-специално за румънските посетители. От януари месец 2007 година преминаването по Дунав мост е лесно и безпроблемно. Може да се каже, че влизането ни в Европейския съюз отприщи една тапа, която дълго време затваряше нормалните отношения между България и Румъния. Ние тук, които живеем в този град, знаем за невероятните проблеми, които съществуваха по преминаването на едно толкова елементарно съоръжение, каквото е Дунав мост. Беше свързано с невероятни административни проблеми, такси невероятни, които не бяха по силите на обикновените хора да ги плащат. Влизането в Европейския съюз в много кратък период от време, в продължение на 2 месеца, премахна голяма част от тези административни проблеми и в момента ние забелязваме и се радваме на един интерес от страна на румънските братя по Европейски съюз, който с удоволствие забелязвам, че не е само икономически. Тоест, освен огромен интерес към русенските магазини, които привличат с ниските си цени и богатата си номенклатура от стоки, хората разбраха много бързо, че Русе е привлекателен както като търговски център, така и като един туристически център. Те с радост се разхождат из града, с радост сядат в заведенията. Кухнята, българската кухня им е страшно интересна за румънците и, което ме радва, ние забелязваме индивидуални туристи, т.е. хора, семейства с коли, които събота и неделя посещават вече много често околностите на града. Но така или иначе, още далеч преди демократичните промени, Русе беше европейската врата на България. Защото Дунав е европейската река. Мисля, че около това във всички случаи ще бъдат подредени онези думички, които ще бъдат така слогана на Русе. Елате в Русе, той наистина е един европейски град. В следващите няколко минути ще посетим една изключително красива сграда, в която са експонирани невероятни находки. Регионалният исторически музей на град Русе винаги е бил привлекателно място за туристите. И може би причината се крие в факта, че когато и да дойдете, ще ви обърнат внимание. Ще ви разкажат историята на града и околностите и ще ви разведат през всички експозиции. Русенският музей е основан през 1904 година като музейна сбирка към мъжката гимназия Княз Борис I. Фондът е съставен от 130 000 броя паметници на културата. Днес Регионалният исторически музей на град Русе представя 7 експозиции, 3 от които са на открито.